Победител Иван Тодоров, синия ъгъл от Пловдив. Стил Чудо, Национална спортна академия. 93 кг. Стил ММА. Червения ъгъл Даниел Петров. С лично тегло от 93 кг. И следващия боец от Ринг БГ. Стил Самбо. Румен Димитров, дами и господа! Не бързай! С ярка победа, аплодисменти за победител Румен Димитров, 86 кг, Стил Самбо. Аплодисменти за Сашо Янев в червения ъгъл. Също него с лично тегло 95 кг Стил ММА. Представител на ЦСКА от София, Александър Василев. Стоп! Края срещата с видима победа с лично тегло 90 кг от НСА. Сашо Янев, световен шампион за младежи по самбо. Предпоследната среща е между представител на Панагюрище с бойно самбо с лично тегло 61 кг Валери Гатев. Синия ъгъл Костадин Табаков, 62 кг София. Европейски шампион по самбо. Надясно, стой стабилен, бам!
Стискай, не мърдаш! Стискай! Победителят, представителят на София, Костадин Таваков, дами и господа, европейския шампион по самбо срещу Валери Гамбет, който седи достойно 95 кг. Стил ММА, представителя на клуб Було София, Камен Георгиев. Срещу него в синия ъгъл с лично тегло 105 кг. Европейския шампион по самбо, Хокой Иванов, дами и господа! Диши спокойно, диши спокойно. Диши, бе, диши. Дай, камене! Дай, имаш право, дай, има право. Дай, през. Натискай. Мутно. Твърдо, мага, твърдо. Мага, не така строго. Учиват си така, какво чакай? Втори рунд само за 3 минути. Първата среща с Пол. Край на матча! Поради контузия. И така, победител в последната среща тази вечер, Владимир Иванов, самбо, европейския шампион срещу Камен Георгиев. В света тези шоута се плащат, така да се pay-per-view. В България още го няма. Pay-per-view означава, като искаш да гледаш едно шоу, особено свободни двубои, които организира една федерация UFC. Господин Гаде, да пуснеш малко кадри от UFC, нека съм снимал сега в Лондон. В Лондон пак сме снимали. В Лондон, там бях. Там е смърт, майката ще ви с***. 7 пауда на 10 метрото, като ми штурка. Представя си бата Киро с калата с метрото, се движи. Като последния бълък отивам в едни заведения с едни пластмасови чашки, там някакви хора, които
Не мога, знаят английски, още аз не мога да разберат английски. Всичките са от Африка, от Индия. Аз не мога да разберем какво говори. То няма един англичанин от Англия, бе. Ходете да видите. Ако не искате, не ходете. Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition, хранителни добавки от САЩ. AMG Publishing, BG Тренер, Аптеки Адонис. Извор на красота и здраве. Комнет, доверете ни се и вие. ProLab Muscle Revolution. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията.